Ако искаш да се отървеш от излишните килограми, това видео е за теб. Сега ще ти покажа едно упражнение, което ще ти помогне да свалиш излишните килограми, да укрепиш мускулите, подобриш храносмилането, както и емоционалното си състояние. Запознай се с Уштрасана или поза Камила. Седни в поза диамант върху йога постелка или килим. Повдигни седалището и остани на колене на ширината на таза. Дишай и вдигни дясната ръка нагоре и с издишване я свали назад и постави дланта върху стъпалото или глезена. Повтори и с лявата ръка. Вдишай и избутай хълбоците напред. Гръдния кош се отваря, главата пада назад. Балансирай се в позицията. Дишай и наблюдавай усещанията. При следващото издишане се върни. Повдигни първо едната ръка, после другата и отново се върни в поза диамант. Това беше първа част. Пиши ми в коментарите, ако искаш да направя втора. За да поддържаш тялото си здраво, последвай ме.